Академията за мода почете паметта на емблематичния дизайнер Пако Рабан по време на социално-културния проект «Вечери на стила». Носители на златна игла и други талантливи моделиери презентираха туалети, вдъхновени от испанския дизайнер в столичната галерия «Милениум». Организатор на събитието беше професор Любомир Стойков. Философията на Пако Рабан е многопластова. Тя включва както неговите много интересни ментални търсене, свързани с религията, с теорията за преражданията, за предишни животи, за символиката генерално в живота, така и за нашия бит, за нашия живот. Пако Рабан беше пословичен със своята скромност, с общо взето презрителното си отношение към материалния лукс и, разбира се, правеше впечатление с това, че издигаше в култ духовните стойности. Има много любопитни случки от неговото детство, когато той взима парите от портфела на баща си, излиза на улицата и ги раздава на хората. Единствен лукс, който си е позволил той, е да има голямо жилище с много книги и картини. Неговата философия предполага именно това, ние да бъдем нормални човешки същества и да знаем, че нищо не е случайно, нищо не се случва просто така. Подобно е отношението му към модата, тъй като според него модата дава уникален шанс да се задълбочи познанието за самия човек и че капризите на модата само на пръв поглед са нещо повърхностно и лековато. И той по интересен начин разглежда и слива две от най-важните функции и ценности в нашия живот, и те са да бъдеш и да изглеждаш. Начало на модното ревю даде и на Аса, дизайнер-асистент в студиото на Пако Рабан от 2005 до 2006 година. Той си е един от най-великите визионери и футуристи на нашето време. Не знам дали беше разбран, но винаги полетът и вдъхновението му са били над човешките възможности. Чудесен пример за това е, например, ето тази рокля, която държа. Ще се смеете и ще кажете каква е тази рокля. Това е роклята «Направи си сам». Представлява асилует на рокля, който сам трябва да се изглобиш. Купуваш си тази малка чантичка, да. След което сам си правиш роклята вкъщи. Да, точно това е идеята. Както се казва, ме радва. Наистина седи в чекмеджето вкъщи, но от време на време, като отварям, си припомням за хубавите години, които прекарах там. Виждаме на врата ти прекрасен шал в нюанса металик, който всъщност е и дрес-кода за тази вечер. Той също е дело на Пако Рабан. Да, всъщност той е антик. Той е от 1989-90. Това е един прототип, който в крайна сметка не е дефилирал, но от студиото решиха, че аз трябва да съм щастливия му собственик и в крайна сметка преди да приключа работа там ми го подариха. Истината е, че е невероятно тежък. Изработен е в ателието Метал. Имаше специално ателие, което прави всякакви метални амулажи и това е всъщност тяхно дело. Тогава Блондин беше шеф на студиото Метал и всъщност тя сглобяваше основната част от нещата за дефилетата. Трикратната носителка на златна игла София Борисова предложи официален туалет в сребристо от последната си колекция Noir Royal. Пако Рабан е изключителен талант и дизайнер. Знаем, че той е бил архитектура. Учил от Испания, се мести в Париж и всъщност там процъфтя неговата кариера. Освен с лукс, съблазън, класа, Пако Рабан с неговите изключителни интересни парфюми ще го запомня като един класик, който не изневерява на черното, на среброто, на паетите, на блясъка. И аз тази вечер реших да покажа един туалет, който е решен в сребро, от естествена куприна и блясък от паети в долната част на туалета. Ще видите един разчупен силует с много нотки на лукс и блясък и едни огромни буфан ръкави.
Самият вие сте имал възможност да се срещнете с него и то няколко пъти. Какъв е спомена, който пазите от тези моменти? Това, с което най-много ме впечатли Пако Рабан, е, че още при първата ни среща той ме допусна до себе си. Сякаш се познаваме от детската градина. Интервюто продължи близо 2 часа и половина. После разбрах и четейки неговите трудове, че когато той се среща с някой, забравя за всичко останало и се стреми да му се отдаде, да му принадлежи изцяло. Това, което особено така ме впечатли е и изненада, разбира се, беше неговото отношение към България. Тогава аз пък и чрез мен и нашата страна разбра, че неговият духовен учител е българският водач, ментален духовен водач Петър Дънов, че най-добрият му модел, един от най-добрите е българката Силви Вартан, че Пако Рабан идва в България, обича българския фолклор и му е закачка с хубаво българско момиче и много други любопитни неща, свързани с България, като кулминацията в това отношение беше и неговото гостуване в зала 1 на НДК, където той показа своя ревю, където пя Лили Иванова, облечена в негов тоалет. И аз съм горд, че съм имал в някаква степен, макар и малка, заслуга за всичко това. Иначе, безкрайно скромен човек. Показа ми картата си за метрото, непрекъснато повтаряше, че иска да е по-близо до хората, да познава реалния живот. Лия Каменова презентира визия, вдъхновена от Индиго Молт и 60-те години на миналия век. Смачкан метал и стари дънкови платове. Това е бюстие, ризница, което е направено от неконвенционални материали. Това е пластмаса и метални нишки. Отдолу имаме бюстие, което е от стари дънкови платове, т.е. отново наблягаме на темата рециклиране. И от също така имаме ниска талия пола, която е с паети и мини детайли. Моделът ни е също така с грим, който подчертава женствеността и също подчертава бюстието, което е вдъхновено и от 60-те години и също така от Indigo Mood. Той също така е свързан с дизайнера Пако Рабан, който знаем, че е правил много неща от материали, които не са типични, т.е. отново от метал и пластмас. Теодора Спасова представи дамски силует от сребристи текстури, изработен от авторски текстил. Като провокация, всъщност за мен Пако Рабан е иноватор и абсолютен пионер в футуризма, в модата и в облеклото, и поради тази причина съм избрала такъв силует. Модела, който днес ще представя, е комбинация от сюрреализъм, футуризъм и доста ръчна работа, тъй като аз изработвам още като студент в Художествената академия авторски текстил, който е изцяло ръчен, може да го видите. Устойчив, което е много ценно. Няма никакъв отпадък, няма никакъв ресурс, който да е излишен при създаването му. И реално е иновативен и поради това имам и Златна игла 2020 година за модна иновация. Ако с няколко думи трябва да опишете как трябва да запомним Пако Рабан, какво бихте казали? Иноватор, футурист със сигурност и абсолютна икона в съвременния дизайн, т.е. неговото облекло, когато е създавано преди години, може да бъде носено и днес, което е най-ценното за един дизайнер. Да не бъде отминаващ, да бъде в момента, днес и сега. Лукс, блясък, класа и стил. Това е отражение и един поглед към миналото, както и към бъдещето. Да се замислим кои материали можем да преизползваме и какво можем да направим от тях за нашето бъдеще. Човек отвъд времето, епохата, над нещата, с мечти и копнежи, с футуризма до някаква степен, късото и все пак метала, основно нещо в неговата дейност. Запомних го с така неговата топлота, неговото много позитивно излъчване от една страна, иронията му, чувството за хумор, заедно с това неговата непринуденост, това, че той е изключително земен човек и редом с всичко друго, разбира се, в никакъв случай на последно място неговата гениалност. Да не забравяме, че
Пако Рабан всъщност е първият дизайнер, който взриви закостенелите рамки на традиционния моден дизайн, започна да прави облекла от алуминий, от родоид, от хартия, даже от бетон и по този начин показа, че всъщност трябва да живеем с нашето време. Трябва да гледаме напред. Именно за това този авангарден гуру в модата ще остане завинаги светъл пример и за експеримент, и за смелост, и за неконформизъм по отношение на визуалната култура и цялостно на духовния свят на човека.